мъдростта, която е отгоре, е преди всичко чиста, после миролюбива, кротка, отстъпчива, пълна с милост и добри плодове, безпристрастна и нелицемерна. Здравейте, уважаеми зрители! Благославям ви в скъпоценното име на нашия Господ Исус Христос. Искам да ви насърча да продължавате, да се утвърждавате във вечната надежда, която имаме в Него. Днес бих искал да посветя своето послание на мир на една важна тема – мъдростта, която слиза или идва отгоре. Мъдростта е едно от достоинствата на човешката личност, подобно на героизмът и красотата. Мъдростта се явява в съчетанието на жизнения опит, рационалното познание и интуицията. Мъдрост също така е знанието за това, кое е добро и правилно, както и заедно с това – проницателността, прозорливостта и проникновението, способността да вникваме в нещата. Има разностранно мнение, че в основата на мъдростта лежат 6 качества на характера. Съчувствието, състраданието, алтруизмът, себепознанието, емоционалната стабилност и определено ниво на социализация. Дадената мъдрост или благоразумието като ценност е разпознато в културните, философски, религиозни източници на благоразумно, целенасочено приложение на знанието, което е в обществото един от най-ценните фактори. Толкова за мъдростта като общо понятие. Практически, мъдростта е един от основните фактори за един успешен живот. Правилна реакция, правилно отношение, правилно решение, правилен съвет, правилна подкрепа и правилен избор. Ние живеем в свят и живот, в който царува закона на джунглата. Много хора битуват в омагьосания кръг на непрестанното оцеляване. Духовността се е пренизила до телевизионни шоу-програми, бълващи гнусни реплики, подпалващи с низости под съзнанието на зрителя. Културната зависимост на българина е под сериалите на турски, американски и други продуцентски компании. Все по-голяма част от младото поколение става роб на иглата. Кризата се усеща във всички сфери на живота. Банките притискат своите клиенти, приходите са намалели и хората са в стрес и паника. Тук идва нуждата от мъдростта. Не говоря за мъдростта на жизнения опит само, но преди всичко за мъдростта, слизаща отгоре. Мъдростта на Бог. Всеки християнин има шанс да изисква Божията мъдрост върху себе си. В посланието на Яков, първата глава, ние четем, но ако на някого от вас не достига мъдрост, нека проси от Бога, който дава на всички щедро и без да упреква, и ще му се даде. Но да се моли с вяра, без да се съмнява, ни най-малко, защото който се съмнява, прилича на морска вълна, която се тласка и блъска от ветровете. Такъв човек да не мисли, че ще получи нещо от Господа, защото колебливият е непостоянен във всичките си пътища. Истината е, че много християни подминават този стих без да вникват в неговото невероятно обещание. Забелязал съм как много хора прилагат и обясняват този стих за молитвата, която е с вяра. Тоест, да се молим, казват те, без да се съмняваме. Да, но не. Тук апостола визира мъдростта. Визира молитва към Бога за мъдрост. За божествена мъдрост, мъдростта, която слиза отгоре. Бог е източника на съвършенната мъдрост. Неговата мъдрост не е скрита и недостъпна. Тя е отворена и достъпна за всеки, който с вяра се моли за нея. Тя не е философска плесен, но е актуална и проявяваща се и в най-съвременните условия на живот. Не можем да работим много, за да успеем, но можем да помолим Бог за мъдрост и Той да ни научи. С мъдрост се гради къща и с разум се утвърждава и чрез знание стаите се напълват със всякакви скъпоценни и приятни богатства. Мъдрият човек е силен, ни каза притча 24 глава. Хората в този свят все по-често поглеждат към живота на вярващия човек. Все по-често ще бъдете търсени за пример или за съвет. А правилният съвет е едно неоценимо богатство. На Запад в сферата на бизнеса го наричат ноу-хау и плащат за него. Но ние говорим за нещо друго. Разбира се, за да даваш мъдър съвет, трябва живота ти да отразява това.
Някога цар Соломон имаше среща с Бог. Това се случи на сън в началото на неговото царуване. Беше му даден шанс да поиска нещо за своето царуване. И това, което поиска Соломон, беше мъдрост и разум. Бог му ги даде. През неговото царуване изобилие и мир заля Израел. Храмът беше построен и целият народ живя спокойно и задоволено. Бог даде мъдростта, попросена от царя. Соломон пише: ако се затъпи желязото и не се наточи острието му, тогава трябва да се напряга повече със силата. А мъдростта е полезна за успех, в Притчи 10 глава, 10 стих. За Соломон нещата бяха прости. Да живеем без мъдрост е като да работим с тъпа брадва. Трябва да се напрягаме много повече, отколкото би било необходимо. Успехът идва при онези, които ценят мъдростта. Тя ни помага да поддържаме устроето наточено в живота си, което е голямо предимство пред това да полагаме смазващ труд и усилия. Днес аз много често се чувам с хора, които са толкова объркани и изплашени, че не знаят къде да тръгнат, какво да направят, въпреки че са вярващи християни. Ако се затъпи желязото и не се наточи острието му, тогава трябва да се напряга повече със сила, а мъдростта е полезна за успех. Чрез Яков Бог се обръща към всички вярващи хора. Им казва: искайте и ще ви се даде. В петия стих на първата глава ние четем: но ако на някого от вас не достига мъдрост, нека проси от Бога, който дава на всички щедро и без да опреква, и ще му се даде. Въпросът е не дали Бог дава, а дали ние искаме в молитва. Дали сме твърди в своето искане и очакване с вяра пред Господа. По какво може да разпознаете мъдростта, която слиза отгоре? Яков уверява, че това е небесен дар. Всяко дадено добро и всеки съвършен дар слиза от Отца на светлините, в когото няма изменение, нито сянка на промяна. Мъдростта, изпросена с вяра от Бога, освен прозрението, което носи в себе си, има 8 характеристики, които я отличават от човешката или бесовската мъдрост. Но мъдростта, която е отгоре, е преди всичко чиста, после миролюбива, кротка, отстъпчива, пълна с милост и добри плодове, безпристрастна и нелицемерна. На първо място това е чиста мъдрост, различна от хитростта и тарикът лъка. На второ място тя е миролюбива, носеща Божия мир, а не духа на клеветничество и интрига. Мъдростта, която слиза отгоре, на трето място е кротка, учеща ни на христоподобен характер, а не дух на бунт и воинственост, особено характерни за Балканите. На четвърто място тя е отстъпчива, не налагаща своята гледна точка. На пето място е пълна с милост, а не търсеща своя таен, скрит интерес. На шесто място е пълна с добри плодове, т.е. показваща пътя на добрата си идба и жетва. На седмо място е безпристрастна, предлагаща неподкупна правота и справедливо мнение за ситуация или решение. И на последно място нелицемерна, искрена и честна, с добри намерения. Нека да повторим думите на Яков, но мъдростта, която е отгоре, е преди всичко чиста, после миролюбива, кротка, отстъпчива, пълна с милост и добри плодове, безпристрастна и нелицемерна. Приятели, ако в отговор на вашите молитви Бог ви даде идея, прозрение, верен избор за правилно решение или, което е най-вероятно, дълготрайно развитие в посока на мъдростта или правилно приложение на знания, информация или факти, преди всичко сравнете идеята си с показателите на мъдростта, слизаща отгоре. Ако не отговаря на някой от показателите, анализирайте всичко и продължавайте да търсите Господа в молитва и Неговото Слово в Библията, което е основа на мъдростта, понеже е Божие Слово. А най-добре е да знаем, че началото на мъдростта в нас се нарича страх от Господа и да започнем оттам. И ако всичко в живота ни и дейността ни съобразяваме с Господа, с Неговото съществуване, присъствие в света като цяло и в нашия личен свят, то вече сме положили началото на един процес у нас, който се нарича слизане на Божията мъдрост в човека. Насърчавам ви да се молите за мъдрост, дори да просите, да искате с жива вяра,
отдаващият всяко добро даване. Не се плашете от ситуациите, в които сте попаднали. Има изход за всяко Божие дете. Този изход се нарича мъдрост или чудо. Това са средства, предвидени и идващи в живота ни чрез Божията вечна и съвършена любов, чието измерения са неотразими в нашите възприятия. Чрез вяра да се всели Христос във вашите сърца, така че вкоренени и основани в любовта, да бъдете в състояние да разберете заедно с всичките свети какво е широчината и дължината, височината и дълбочината и да познаете Христовата любов, която превъзхожда всяко знание, за да се изпълните в цялата Божия пълнота, а на този, който може да направи несравнимо повече, отколкото молим или мислим според действащата в нас сила, на Него да бъде слава в църквата и в Исус Христос през всичките поколения от векове и за векове. Амин.